Казвам се Мартин Пунчев. Първо здравейте на всички. Радвам се, че присъствате тук. С две-три думи за мен, за работния ми опит. Започнах с това да моделирам 3D модели за реклами, телевизионни реклами. След това преминах за 3D модели за околна среда за компютърни игри. След което следващата стъпка ми беше да се насоча към характер моделирането. След като станах 3D Technical Art Director в едно студио за игри, след което минах на частна практика и от тогава дизайнвам персонажи за задания за игри. Лекцията ми днес като цяло няма да бъде толкова насочена към практическата част на нещата. Няма да можете да видите какъв софтуер използвам, но разбира се, ако имате въпроси, ще ви отговоря. Кой бутон натискам, по-скоро ще ви запозная с основни фундаментални принципи в дизайна. Такива неща, които си заслужава да знаете, поне да бъдете, да знаете, че съществуват, за да можете така на своя глава да проследите, да научите повече и да потърсите повече информация за тях. Това, с което ще започна, е какво е това дизайн. Дизайн поне за мен е дали ще правя дизайн на робот или на същество, което е от друга планета или футуристично превозно средство. Всичко това изисква рисуване от въображение, но това вече вие го знаете. Затова по-скоро, по-специфичният въпрос е какво е това дизайн от гледна точка на клиента. Отговор е много прост. Това, което клиента ще иска от вас, е много вариации. Много вариации да можете да му предоставите избор, от който той да прецени кое е най-доброто решение, за да реализира своя продукт. И всичките тези много вариации той ще иска да ги направите за минимално време. Какви пари? Така. Ако трябва да обобща, за да бъдете успешен дизайнер, трябва да имате правилната пропорция от оригиналност и креативност, да използвате техника, която е ефикасна и ви позволява да работите бързо. И разбира се, не на последно място, това е да внесете известна доза професионализъм, това да презентирате нещата си, така че да изпъкнете пред другите и съответно да създадете добро впечатление. Това, с което ще започна, между другото, слайдовете ще ми станат доста по-интересни след малко, така че потърпете с мене. Това, което ще започна, са така наречените основни фундаментални принципи. Сигурен съм, че с някои от тях вече сте запознати. Анатомия, структура, техника и така нататък. Сигурно има и други неща, които не сте чували, като form, pulse, function, signal, burst, noise. И неща, надявам се тази лекция да ги освети, да разберете за какво става това. В следващия слайд ще видите тези неща, че са подредени един вид по важност. Това, което искам да кажа тук, е, че тази подредба е лично ваша. Тоест, начинът по който вие прецените да подредите тези неща, да ги приоритизирате, ви прави различен дизайнер. И е окей, не е проблем. Някои хора ще се спрат само на някаква част от тази пирамида, други ще я обърнат с главата надолу, трети ще игнорират половината неща, ще те наблегнат само на техниката, примерно. Но това, което е най-важно и което е следващия ми слайд, говори за него, е виждате върхчето на пирамидата. Това сте вие. Като поемем предвид под вие, това сте вие като индивид, т.е. всички неща, които във вашия живот, както сте се родили до сега, ви влияят по някакъв начин. Т.е. филми, игри, инспирират ви, любими ваши книги, герои, художници, на които се възхищавате. Всички тези неща ви правят уникален индивид и съответно уникален дизайнер. Така? И след тази невероятно инспирираща част от лекцията ми, ще преминем към по-практичните неща. Това е един дизайн за типаж.
за компютърна игра, който направих. Общо взето ще използвам такива подобни примери по време на лекцията си, за да илюстрирам нещата, за които говоря. Но преди да преминем толкова напред, ще се наложи да ви кажа за няколко неща, които са много важни и дори не се изисква да рисувате за тях. Може да рисувате. Общо взето, поне за мен, е много-много важно да започнем от това да си водим записки. Това водене за записки означава да измисляме идеи и възможности за нашия дизайн. Понякога не работиме с бриф. Когато нямаме бриф, трябва сами да си измислим бриф. Просто много помага. Това, за което помага, е, че един вид дефинираме обсега на възможности, в които може да се разпростреме с нашия дизайн. И по този начин сме в течение на това, което правим и не губиме време да разработваме неща, които по никакъв начин не отговарят на задачата. Така? Това е пример, понеже няма много време, ще го пропусна. Това е пример за такива записки, които съм си правил, след като съм прочел брифа на Creature, който видяхте. Всичко това нещо е мои разсъждения, мои идейки за Creature, за да му вдъхна живот. И всички тези идейки позовавам на така интереса си към различни области или общата си култура, което е следващия ми слайд. Тези три неща – ресърч, проучване, четене на книги и знания, общо след това става дума за общата ви култура, са изключително важни за един дизайнер. Това е, така да се кажа, всеки дизайнер се крие един малък учен. Ако имате знания по биология, по интересувате се от палеонтология, динозаври, теория на еволюцията, примерно, това е страхотно. Използвайте ги всички тия знания в следващия си дизайн. Но това е само една страна на монетата. Другата част, която е много по-важна, може би, е визуалната ни обща култура или визуалната ни библиотека. Общо взето, това, което искам да кажа, първо, да изясним едно нещо с вас. Никой не започва да рисува, като да дизайнва директно от главата си, без преди това да е вкарал вътре в нещо. Не. Нито професионалистите го правят, нито старите майстори са го правили. Ако искате да измислите нещо, трябва да се обкръжите с тонове снимков материал, с тонове референции. И чак след доста дълго време прекарано в скици, проучване и така нататък, можете да си изградите вече една богата визуална обща култура и да рисувате директно по въображение. Това е един пример. Тук сравнявам тези две неща с това да учим нов език. Виждате, че съм сравнил общата култура на един дизайнер с пасивния речник и визуалната ни библиотека с активния запас от думи, които използваме. Тоест, може би визуалната обща култура е по-важна. Така, креативността. Тук съм загаднал, че тези две неща са нужни, но е нужно и още нещо. Първо, също искам да разбуля друг мит, че креативността означава, че креативността ни спохожда само когато ни пипне музата или сме много инспирирани. Това не е така. Не е нужно да си гений, за да си креативен. Нужни са съвсем стандартни методи на мислене, съчетаване на съвсем познати неща в нашия свят или по друг начин казвам комбинаторика. Общо взето, помислете малко, един пример ще ви дам с
изобретателите, един дизайнер може да налога един дизайнер да бъде един учен изобретател, те не са, те са водили дълги години в експерименти, но са се позовавали на труда на учени преди тях. Тоест, комбинирали са вече готови знания, за да изобретат нещо ново. И за да го направят това нещо, са прекарали много дълги часове в тестове. Или много дълги часове в правене на вариации. Тук съм направил един пример с едно същество, което съм измислил. Виждате как били са нужни доста вариации на това създание, докато се спръна само една, която съм решил, която съм сметнал, че пасва на описанието на съществото. Тоест, че ще изпълни целта си. И само тази една, само този дизайн е продължен напред, докато се реализира финалния продукт. Там, където има много вариации, не трябва да пропускам да кажа, че голяма част от тях са неуспешни или са пълен провал. Тоест има голяма доза провал в това да бъдеш дизайнер. И за да не говоря дълго за това нещо, искам само да кажа, че не се страхувайте от провала, разберете, че е част от процеса. За да стигнете до вашето революционно откритие, трябва да минете през доста провал. Има доста неприятно отражение върху нас, това да правиме лош дизайн след лош дизайн и това е, че губиме мотивация. Но трябва да разберете, че това е част от процеса, няма как да се избегне. Просто продължете да бутате напред, докато стигнете до нещо, което си заслужава. Така. Сега ще ви покажа всъщност един пример за това нещо. От мой проект виждате, че в ляво типажа, който съм започнал, първата идея, с която съм започнал, по принцип почти винаги първите идеи са пълна това. Затова може да се каже, че чрез вариациите ние изхвърляме лошите идеи от нас, докато стигнем до нещо добро. Това е първият дизайн, с който започнах. Стори ми се прекалено неоригинален, т.е. насякъде се срещат такива дизайни. След което се опитах да го подобра, като направих нещо ужасно, нещо, което за мен беше пълен провал. Виждате малко ОМГ. И въпреки това не се отказах и продължих да експериментирам с пропорциите, докато стигна до нещо, което поне на мен ми хареса и мисля, че отговаря на целта. Не спрях от тук с експериментите, общо взето след като стигна до тук, последва още един етап на итерации, още един цикъл на проби и грешки, докато стигна до нещо по-рафинирано, което още повече ми хареса. И ако трябва да обобща, итеративният процес, това да правим вариации, да правим много грешки и да се учиме от този опит, е важна черта за всеки човек, който е креативен, за креативната личност. Така, ще продължиме с... Само ще ми извините да пина малко вода. Това, което ще продължим е тъмнели. Тоест, как да правим бързо вариации, как да правим ефективни варианти. Тъмнелите какво означават? Тъмнел идва от нога на палеца ни. Тоест, малки скици. Това е целта. Малко, когато ги държиме дребни скиците, ни позволяват да бъдем бързи. Това, което всъщност представляват тъмнелите, ако дам един пример, знаете, че всички менеджери съветват, когато имаме една голяма задача, да подходим да я разбиеме на малки задачки и една по една тези задачки да ги разрешиме, да се справим с тях, за да стигнем до крайната цел. Тъмнелите са първата малка стъпка, която трябва да се справим,
до, за да стигнем до финалния дизайн. От друга страна, ако се опитате да правите всичко едновременно, т.е. опитате се да мислите за дизайн, да мислите за как да рендирате формата, за цветове, за композиции и така нататък едновременно, освен ако не сте професионалисти, няма как да не се провалите епично. Това, моят съвет е стъпка по стъпка, baby steps. Важното за тъмнелите е да изберете техниката, която най-много е щадяща от към стрес. Тоест да не се замислите за това как рисувате, за процеса, за инструментите, които използвате. Ами, това, което трябва да се случи, когато правите тъмнелинг, е главата ви да се въртат постоянно различни идеи. Тоест трябва постоянно да изкачат тези неща. И аз обичам да казвам, че тъмнейлинга е един план за атака срещу стряскащия бял лист. Това също е хубава мисъл. Мога да се разделят, ще ви покажа два генерални, две генерални философии в правенето на тъмнели. Ще започна с познатите на всички стандартни чисти силуети, black and white silhouettes. Това, за което са най-добрите, е, че първо са много лесни, препоръчвам ги начинаещите, защото се концентрират само върху силуета, не се занимават с никакви детайли, което ви прави бързи. Това, което също така е плюс, е, че силуета е, може би, едно от най-важните неща в дизайна, поне едно от важните неща. Когато имаме хубав, добър, разпознаваем силует, това ще направи типажа ни, дори да се движи бързо, разпознаваем. Ако е компютърна игра, силует е много важно нещо. Защото вие трябва, примерно ако е стреляте, вие трябва да можете да разпознаете какви са враговете ви, какви са приятелите ви. Така. Скритите минуси на този вид тъмнелинг са това, че по принцип може да се изчерпаме от към оригиналност. Тоест, по някое време може да станем да се повтаряме. Начинът ни на мислене е характерен за нас и си правим едни и същи неща. Но затова и идва следващия метод, който, който след малко ще дойде. Друг по-добър вариант са така наречените детайлни скици, може да се каже детайлни тъмнели. Виждате, че тези малките скицички, всъщност това са тъмнелите, но след това съм ги разработил в по-детайлни варианти, за да мога да комуникирам правилно, да дам правилно послание, това, което другите хора да разбират дизайна ми, без да има проблеми, без да има различна интерпретация. Което е един голям проблем при тези тъмнели е, че особено при, всъщност и при черно-белите е така, един човек може да види в тях едно нещо, друг човек може да види трето нещо, затова отделяйте време да ги разработвате тези неща, не е нужно да ги показвате на клиентите си, за да не би те да видят нещо коренно различно в тях и вие когато им дадете финалния дизайн да кажат, това не е нещо, което видях. Затова отделете време за допълнителни скици. Сега ще пусна един мой много добър познат, страхотен дизайнер. Мишка, момент. Ще пусна да видите действие, как протича. Този процес на скициране. Имайте предвид, че специално тези детайлните скици ги препоръчвам на по-напредналите, защото
трябва така да имате доста рисуване зад гърба си, за да не мислите толкова за инструментите, които ползвате, за техниката, и за да се концентрирате върху формите и идеите. Тези дизайни, които пикат в момента, са правени от един концепт-артист, казва се Стефан Атанасов, по-известен е като W-Flip, как беше точно никнейма му, Крафила ще го намерите, много добър дизайнер, което аз лично много се възхищавам. Мисля, че може да прекъснем до тук. Разбрахте горе-долу за какво става. Се върна към слайдовете. Така, следващата методика в тъмнелите, това е така наречения абстрактен метод. Абстрактният метод, той разчита на така наречените happy accidents или щастливи инциденти и се изразява в това, че генерираме произволни форми, т.е. позволяваме на подсъзнанието ни да работи, не мислиме какво точно правиме. И в тези форми окото ни се хваща за някакви неща, разпознава нещо и ние по този начин след това това нещо ни провокира мисленето, инспирира ни за виждаме някакъв дизайн в него. Минусите на това нещо са, че това никога не го показвайте на клиентите си, защото няма, то все още нищо не значи, говоря за тъмнела, за черно-белия тъмнел. Тоест, минус е, че трябва да отделите доста повече време да направите обратна инженерия на това какво представлява това петно. Да измислите кое е ръка, кое е крак и така нататък. Хубавото на това е, че се справя с проблема, предишния проблем, който споменах, това, че се изчерпваме някакъв път от към оригиналност. Тоест, чрез тези абстрактни тъмнели ние провокираме мисленето си по нестандартен начин и правиме нови дизайни, които не са типични за нас. Това, което е хубаво да спомена, е, че тези неща, искам да ви кажа, не са измислени, не е нещо ново, съществуват много-много отдавна. Не се използват само художници, използват се или аналог, имат музикантите, имат писателите, т.е. всяка една форма на изкуство се възползва от щастливите инциденти, за да си провокира мисленето. Ще ви кажа само, че по времето на сюрреализма, примерно художници като Дали и Миро, са използвали техника наречена Automatic Drawing. Това нещо представлява нахвърляне на, без да се мисли, нахвърляне на случайни линии върху листа. И след това ние окото разпознава някакъв дизайн, инспирирани сме, идея ни хрумва, след което продължаваме тези случайни линии и продължаваме и правиме финален дизайн. Може би е интересно, само ще спомена за писателски аналог на това нещо. Ще продължа нататък. Писателите още 50-60 години са имали така, тези две техники, които виждате, които какво представляват. Кътъп означава, взимат готов текст, режат го на парченца. Едно парченце, примерно, има цяло изречение, друго парченце има две думи, трето има една дума. Всичките тези парченца по произволен начин ги налепяват пак в някаква страница и получената страница при прочит ги инспирира за някаква шантова идея, примерно или нещо, което не биха измислили по стандартен начин. Фолдинг е нещо подобно. Две страници се взимат, сгъват се вертикално по средата и се долепят една от друга, чете се и пак инспирация. На слайда виждате и две техники музикантски на същия принцип. И сега ще ви покажа няколко
няколко примера за различни видове техники, различни видове тъмнелове. Отляво виждате една абстрактна форма. Ще отворя една скоба. Започнал съм го с Lasso Tool в Photoshop. Съвсем произволно. Съм направил една селекция, запълнил съм я с черен цвят, обърнал съм я огледално, след което примерно съм дорисувал някъде, където съм видял глава, някъде, където съм видял ръка. Този тъмнел, този дизайн ме е провокирал и ме е инспирирал за тези две скици, които виждате. А ето тази скица в средата, която е, доведе до нещо нали, така леко по-рафиниран дизайн. Искам да ви кажа, че медията няма никакво значение. Можете да рисувате, абсолютно никакво значение няма за дизайна, може да рисувате на хартия, на компютър, дигитално, в смисъл 3D, 2D няма никакво значение. Ето примерно, това е ZBrush, съм използвал, набързо съм нахвърлял форми, за да търся някакъв дизайн. И виждате, че примерно тук от една сфера, отляво, при нейното раздърпване, когато ми е видял нещо интересно, инспирирал съм се, докарал съм го до някакъв кричър. И това нещо, този кричър, който виждате, пък е довел до ето тези варианти, тези вариации на кричъри, които са просто скици. Те са разработвани след това повече. Така, стигаме до следващата част на лекцията. И това е как да подобрим дизайна си. Идеята на това нещо е, че след като сме направили първата стъпка, генерирали сме идеи, инспирирани сме, имаме какво да правим, т.е. имаме малките тъмнели, които да разработим допълнително, трябва да се уверим, че останалата част от света, че клиента разбират какво точно сме нарисували. Или, примерно, ако работим в екип, трябва човека след вас да може да поеме дизайна ви и примерно да може да работи с него. Правилно да продължи вашето послание. Сигнал Burst Noise, това е основен принцип дизайна. Става дума за съотношението между важната и второстепенната информация. Вашата висша цел е този коефициент да е в полза на важната информация. Ще ви дам един пример. Всички от нас сме се натъквали на някакъв уебсайт, който има ужасен лейаут, ужасно подредени менюта, цветове изкачат наляво надясно, гиф анимации със звук на всичкото отгоре. Всичко това обърква окото ни и ние не знаем какво да търсим в този уебсайт. Общо взето ни остава недоволни и обратната страна, съответно един добре подреден уебсайт е много по добре се възприема и върши работа. Тоест, вашата цел е, понякога знам, че детайлите са много важни, в смисъл много ги харесваме. Много време отделяме, увличаме се в тях. Така че аз ви препоръчвам, винаги се връщайте назад една стъпка, погледнете отдалече дизайна си и нещата, които са второстепени, които внасят шум в него, ги затихнете един вид, ги потопете или пък напълно ги премахнете. Следващото нещо, за което искам да говоря, това е архетип. Архетип ще рече нашата концепция в главите на всеки от нас за така повтарящи се теми в разказването на истории. Тоест, примерно в филмчетата, в приказките, всеки от нас имаме вече изградена концепция за това какво е герой, какво е разбойник, ментора. Това, за което помага архетипа, е да
да направи дизайна по-близък до публиката, един вид с един поглед, публиката да може да схване каква е, какво е предназначението на, на този персонаж или кричър, без да е нужно да... Той е само визуално, без да е нужно да чете текст. Написал съм, че идва от древния дни, заради митологията, фолклора, приказките. Това, което трябва да внимавате, е да не прекалите с архетипа, т.е. да не прекалите, да не направите клише, защото е лесно. Ето тук, примерно, може само да ви дам бърз пример. Още тук на тези малки тъмнелчета, тези малки скици, съм започнал да се двума, така мислите са ми пощали дали да бъде нинджа, самурай, така, нещо от азиатските култури. Виждате, че съм си мислил за шлемове, такива типични са самураите, двойни мечове. Тази плоската шапка, която е така характерна. Всичките тези неща инжектират архетип в моя дизайн. Тоест, всички от нас сме гледали кунг-фу филми и знаем какво е нинджа, какво е самурай. В момента, в който видиме финалния дизайн, въпреки че далеч от реалността, виждате, че шапката е превърната в средство за нощно виждане и оръжието се различава от стандартните пръчки за бой. Въпреки това, така мисля, че голяма част от нас осъзнават, че това е боец. Виждат, може би, тези мотиви, които споменах. Друг основен принцип в дизайна. Това е език на формите. Трябва да знаете, че около нас съществуват форми, които вече резонират в съзнанието ни. Дал съм пример отстрани. Първодумните форми говорят за стабилност. Така, наклонени форми, примерно спрямо гравитацията, спрямо плоскост, говорят за нестабилност. Нещото ще падне всеки момент. Съответно, меки повърхности и форми говорят за комфорт, за чувствителност. Триъгълни форми и остри форми говорят за агресивен характер. Тук виждате на същите тези тъмнелчета съм подчертал, че съм търсил някакви такива форми. И на тази, на която се спрях, са тази триъгълничета, за да подчертая агресивния характер на персонажа. Друг пример ще ви дам от класическите филмчета на Дисни. Виждате, че магиосницата от Спящата красавица, точно така, мерси, и магиосникът от Аладин, може да се каже, че използват един и същи приблизително език на формите, особено в главите. Виждате сферичката за черепа и продълговатото лице, характерната остра брадичка, и двамата имат силно подчертани очи, големи очи с малки зеници, които както някакъв хищник. Също така не се вижда на слайда, но и двамата имат дълги плащове, така трапери, които скриват краката им и говорят, правят ги по-мистични. Не виждаме как ходят. Тук има още едно сравнение между белязани от цар Лъв, моя любимо филмче. Плаках като малък, много. Така. И виждате, че езика на формите е доста сходен. Може да се каже дори, че ако този типаж се преобразяваше по някакъв начин във филмчето, историята беше така в Лъв, със сигурност това щеше да щеше да се преобрази. Това, което се всъщност искам да кажа, но е важното в случая, че художниците от Дисни са открили език на форми, който работи добре за правенето на антигерои. Още един принцип в дизайна – йерархия. Отново служи за това да филтрираме важната от неважната информация и за да се възползваме от този принцип, нашите познания по съвсем традиционни попати, в смисъл контраст на цветове, големина, контраст между формите малко-голямо,
тонален контраст, т.е. тъмно към светло. Виждате, че специално на този пример ръчичките са по-мънички, кръчетата са по-тънки, по-невзрачни, точно защото не съм искал да привличам чак толкова много вниманието на зрителя. В същото време, това, което съм искал да подчертая, е, че той е боец и съм го направил чрез гръдния кош, големите рамене и дебелия врат. На следващото изображение нарочно съм направил черно-бяло, за да видите тоналния контраст. Значи сприме, когато трябва вече финално да свършим. Тонален контраст има един градиент от черно към бяло, който отново насочва зрението ни. Виждате, че най-контрастната точка е лицето, цвета на кожата е бял и е точно до черния цвят на косата. Веднага привлича погледа ни. Това ще трябва да го забързам този слайд, защото е много дълъг. Става дума за това, че ако искате да правите дизайн на каквото и да било, примерно на куче, трябва и не се позовавате на истинско куче, на структурата на истинско куче, едва ще изглежда много убедително. Виждате дори, че отново художниците на Дисни са използвали в тяхното студио истински лъв, за да се учат, за да правят проучвания, за да знаят неговата структура и въпреки, че този типаж е толкова стилизиран, въпреки това, ако отворите вкъщи учебниците по анатомия, по животински и сравните истински лъв с това нещо, ще видите, че като пропорции и като анатомични лендмаркс. Окей, като анатомия е... си пасва. За анатомията, общо взето, да, това е част от структурата, трябва ви анатомия, няма изобщо да го обсъждаме, учете анатомия. Добре, айде само ще спомена, че вие изберете колко анатомия да учите. Тоест, можете да се заровите до ушите, да научите всяко име, всяка малка подробност, всяка вариация на формата или може само да се запознаете с най-общите форми, силуета само, основните мускулни групи. Това, което искам да кажа е, че знанията, дори и липсата на знания по анатомия са полезни. Липсата на знания, защото когато нямаме толкова добри познания по анатомия, импровизираме, импровизацията някакъв път води до оригиналност. Един основен принцип дизайна, който не знам как да го обясня в две думи. Общо взето, всички предмети около нас, особено живата природа, изглеждат по начин, който говори за тяхната функция. Бързите коли изглеждат бързи. С спортните коли. Читата от семейство котки изглежда бърза. Това нещо... Най-добрият пример са живите организми. Ще ви дам още няколко пример, за да добиете представа за какво говоря. Примерно, знаете, че хищниците имат биноколярно зрение, т.е. фронтално разположени очи, за да могат да преследват плячката си лесно. Докато растителноядните, примерно, имат позицията на очите им отстрани, за да могат да следят да са на щрек, да не ги нападне нещо. Но това не се изчерпва само с позиция, форма и силует. Също така този принцип важи за цветове, за анимация. Един пример за цвят, примерно рибите, повечето риби са отцветени, са бели по коремите си, защото ако ги погледнем отдолу нагоре, ще се слеят с водната повърхност, в която нали влизат лъчи, ако ги погледнем обратно отгоре надолу, пък тъмния цвят на кърбовете ще се слее с морското дъно. Това нещо, виждате, че така интереса ви към биологията може много да помогне. Общата култура, първият слайд, за който говорих. Бекграунд на персонажа, хубаво е да върху персонажа ви визуално да покажете неговия житейски път. Един бърз пример, така на едно клише, което навсякъде се използва, пелега през лицето на един типаж. Представете си, че правите примерно типаж, който е ловец на мечки. Това, което може да направите е да сложите пелег от меча лапа през лицето му, един вид по този начин да сложите мотив, защото той се превърна в ловец на мечки, защото иска примерно да си мъсти. Инструментите, с които
разполага персонажа или кричера. Казвам кричер, защото може да не са инструменти тип артефакти, но могат да бъдат части от него, т.е. ногтите на Велосираптора, примерно. Това е много важен начин да разказвате история. Инструментите на типажа дават на сторителърите много. Т.е. ще ви дам един бърз пример с Индиана Джонс. Той има шапка, има къмшик. Къмшика, примерно, може да бъде използван за оръжие, да се премята с него през пропасти. Т.е. тези му неща дават на хората, които измислят историята, възможност да се поиграят с нея. Това, което се направи тук на този дизайн, виждате, че тази пръчка на двата си края има два дракона. В тези слотове се слагат по брифинг, така беше. Те използват електрически буболечки и аз измислих, че ги слагат там. И когато направят удар, тези неща произвеждат електрически заряд. Да. Също така виждате примерно, че за Night Vision-а, това, което ми се въртеше в главата, беше, че представя си как този вид типаж, когато играеме, се промъква в тъмното и изведнъж виждам да е просветващи червени очи. Стори ми се интересно. Този слайд означава, че хубаво е, когато правите дизайн и така доделяте време и за допълнителни скици, които поясняват допълнително идеите ви, така че аниматора да бъде инспириран или пък да продължи вашето послание, да разбере правилно дизайна ви. И последното нещо, това е гестчър, т.е. поза. Аз използвам това понятие за две неща. Гестчър като поза, като действие. И гестчър като това как избира персонажа да държи теглото си, когато е в неутрална позиция. Сега ще ви кажа за двете неща набързо. Общо взето, позата като действие е страхотен отново сторителинг елемент. Една скована поза не ни разказва нищо, докато една жива поза ни разказва всичко за типажа. Представете си, примерно, ако правите срамежлив типаж, можете да му приберете краката един към друг, за да покажете интровертност, да той да си хване ръцете отпред като блок, срещу, т.е. другите хора, да си наведе главата, за да скрие врата си. Т.е. стандартни неща от езика на тялото, с които вкарваме някакво послание. Другото нещо, гечера, за това как типажа избира да държи теглото си, това ще рече всеки един от нас. Едни от нас са изправени, т.е. полагат усилия да седат по този начин, други като мен ни пука и се превеждат. И важното случай е, че това отново носи послание. Един изправен типаж, един изпълнен типаж може да говори за знатен произход. Знаете, че примерно принцип и принцесни и така нататък дълги години прекарват в обучение на етикеция и всичките държат по-отето така. Също така може да говори за дисциплина. Добре, свършваме. Само да кажа, че ако имате въпроси, винаги може да се свържете с мене и ще се радвам да ви отговоря. Също така, лекцията е прекъсна по средата. По принцип, бях направил 3-часова лекция вкъщи. Това е половината от нея и със сигурност ще направя другата половина и ще споделя на блога си. Добре, значи, непременно ще поставя един.